Здравейте, приятели, аз съм Станислав. Нещо видео ще свържим телефон към телевизор Philips. Така. Преди това абонирайте за канала, за по-бързо да нарастваме. И така, нека да започваме. Телевизорът при мен е Philips. Не знам кой модел. Smart е. 42 инча. OLED. И аз не съм своя клаша. Така. А, телефона е Huawei P30 Pro. Така, влизаме в менюто на телевизора и отгоре избираме източници и огледален екран. Така, след това, внимателно вижте, вижда ли се оператор? Така, избираме прожектиране. Редно е на екрана е това. И на това даваме ОК. И сега излиза е така. Излиза ви един код. Нищо. И се свързва. И се свързва. Така. Сега трябва да хванеме дистанционно. Ето. И се свързва. Аз защото за втори път го правя. И можете игрички да си играете. Много е удобно. И практично. Освен това. Ето аз сега ще покажа с Minecraft. Аз игра с хак. Но това не е проблем с каквото искате. Вижте, ето и от телефона, и от това си е абсолютно еднакво. Все едно си имате някаква готина конзола, много мощна, бърза и е мобилна. Към всеки смарт телевизор може да стане. Така че, шервайте, лайквайте, абонирайте се, каквото искате правете. И ние ще се видим, когато се видим. Абонирай. Казах и ето сега ви пускаме една секунда игра. Смолчай. И приятели, това беше от нас. Абонирайте за канала, в следващото видео ще се опитаме да свържем и с телевизор LG. Така. И сега най-важното, как да излезнем. Не беше това. Така. Отивате пак от менюто. И избирате, ако искате да гледате телевизия, канали. И на канали отивате задължително. И... Излизате си. И ето, готово. Толкова лесно беше. Разбира се, при първия път ще ми бъде малко по-трудно. Трудно. Но това беше от мен. И ще се видим, когато се видим. Чао!